ми. Когато викам аз към теб, ти готов си да дойдеш при мен. Освежаваш душата ми и радост блика в сърцето ми. Благодаря ти, татко мой, за твоята милост, Боже мой. Благодаря ти, татко мой, за твоята милост, Боже мой. И всякога обичаш ме, с крилете си покриваш ме. Обичам те, о Боже мой, обичам те, о татко мой, обичам те, о Боже мой, обичам те. Te piras, gila gila bas, tate te piras, o dancho bashalel. Tate te piras, gila gila bas, tate te piras, e Maria gila bel. E te diske, Сава, Сава. Халелуя! Добре, брати и сестри, нека да се изправим и да кажем молитвата Отче наш, защото Библията казва, че каквото и да направим, трябва да го направим с молитва. Библията казва така. И затова ние правим всичко според Божието Слово, според Библията. И казваме 3, 4. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневният ни хляб. Защото царството е Твое и силата и славата до вековете. Амин.
Нека да е на ръкопляскане, брати и сестри. И тази вечер трябва да бъде вечер на радост, вечер на благословение и вечер на мир и правда. Сега, Даци, от тебе зависи какво ще направиш. Първо ще направим така, че да се радваме. Нали знаеш македонски песни? В нашата църква пеем македонски, пеем сръбски, всички песни пеем. Да, в другите църкви не се прави, особено в Виргис, та има ред и дисциплина. Но при нас има свобода. Това момче е рожденника се, но той сега се ражда преди 50 години. Сега се ражда преди 50 години, разбираш? Халелуя! Не бе, мека търкладикем, ором пеналка си трандан гусарте, разбери се кана. Гадики мангел тавел, браво, брат ми, дикес. Добре. Може да седнете, брати и сестри. Искаме да го благословиме. Искаме да започнем така, както Библията повелява, за да можем да се радваме в божествената благодат и слава. Брати и сестри, когато дойде за първи път Цецко, аз го мислих за малко несериозен човек. Но всички майстори са такива, извинявам се на майсторите. Знаеш ли, те говорят едно, след това правят друго и така. Вместо с варда зидат с кал. Разбираш ли? После казва здрава е зидарията. Но вследствие на време ние видяхме и аз искам на този юбилей да кажа първо хиляди благодарности на Цеци. Имахме братя, някои братя и така нататък, няма да посочим по име. И той дойде един ден и казах: Цецко, трябва ми малко работа за 2-3 дена. Вика, кажи ми какво искаш и излизай да не съм там, що му пречим. И искам да благодаря. Господ да го благослови за това, което прави. И аз знам, че Библията казва: една чаша вода, ако дадеш в мое име, награда ще получиш. Както и да е, ние тръгваме от тук натам. Казвам, от Цецко след това отиде в град, щях да кажа, в село Крива Бара, там помогнал. След това при нас е помогнал. След това казал, че може да ходи там на малка Брестница, където ще правят някои неща. Човекът има сърце за Господа и нека Бог да го благослови. Не е въпросът само да стоиш цял ден в църквата. Въпросът е какво правиш. Библията казва: една чаша вода дадеш, непременно ще получиш награда. Както и да е, това са неща. И Цецко така направи, че Бог го благослови с една прекрасна съпруга и тя се казва със същото име Ценка. Нека да имаме на ръкопляскане. Може да стоиш така, не бой си, няма да така дойди до него. След това те заживяха, брати и сестри, през тръни, през будили, през дъжд, през вятър, през слънце. Минаха всички препятствия. И Господ започна да ги благославя. И вижте сега. Айде да видим сега. И след това идва едно прекрасно момче помежду тях. Къде е Фони? Нека да е едно ръкопляскане сега за Фони. И след около 4 години, при нас е било година, при нас беше бир дете, при нас беше страшилище. Но както и да е, така минават нещата. След него след 4 години, дойде едно друго момче. Да дадем едно ръкопляскане, Господ да го благослови. Ето го и той. Мина се дълго време и колко време мина? 11 години. Представяш ли си какво става? Това не е година, не е 2, не е 3, не е 10, цели 11. Идва едно друго прекрасно момче. Господ да го благослови. Това момче е много добър, когато спи и Цецко вика: това да знаеш какво прави с мене, само ме ядосва. Но какво да го правиш? Разбираш ли? Наши са. Това са 3 момчета. Сега, Фони, представи си, тази касета
ще бъде време и ще дойде баща ти, ще бъде стар, едва ще ходи и така нататък. Той ще види какво ще си му казал. Пожелай му нещо, дедо. Айде. Ами, какво да му пожелая? Пожелавам му това, което прави до ден днешен за цял живот. Цял живот се е борил, цял живот ми е показал, че можеш въпреки всички и всичко. Иска ми се да имам тая упоритост, която той има. Това е. Добре, прегради го, кажи, татко, благодаря. Да видим сега. Добре, после ще има един въпрос, той си на мястото. След това идва другия. Сега видя ли за тебе много проблеми, казаха. 4 години, много проблеми. Давай, кажи. Ами, аз му пожелавам да е най-важното да е жив и здрав и все така да ни подкрепя и да ни обича както до сега. Ядоса ли ти някой? Не. Не те ядосал до сега? Не ме ядосал. Не те ядосал. Ти ли слушаш или той слуша? Той слуша. И двамата. И двамата слушате. Така трябва да се... Добре, кажи му, татко, благодаря ти. И така стават нещата. Да видим. И след, брати и сестри, след цели 11 години, представяш ли си? Идва друг един. И ето го, тук е помежду нас. Кажи сега ти какво искаш да кажеш на баща ти. Може да кажеш, татко, извинявам се и така нататък, ако искаш да ти спее една песен, просто каквото искаш. Ами аз искам да му благодаря, че винаги е бил до нас, винаги се е трудил за нас, показал ни е, че ни обича и да бъде винаги така помежду Бога. Това се радвам. Обича ли ви още? Много ясно, че да. Откъде знаеш? Знам. Добре, аз сега ще му задам един въпрос. И ще видиш, че може да останеш разочарован. Цеци, ти имаш 3 деца. 3 момчета. Кого обичаш най-много? Нашите и всичките, мала. И те хавес. Исусе, кай са с дежду ученик, са сек любимо. Така. Чухте ли сега? Нека да е едно ръкопляскане сега. Видяхте ли? Винаги има един по-любим. Няма как. И така, брати и сестри, след тия момчета направиха нещо различно. Ожениха се. Къде е твоята? Тук има ли ще някой човек? Да дойде. Тя е тази. Не знам. Брати и сестри, това е семейството на брат Цеци и сестра Ценка. Това са. Сега, кажи нещо. Кога те ядосва напоследък? Какво? Такива работи. Давай без микрофон. Давай, мила. Добре, кажи тогава какво те е направил за тебе. Айде. Подкрепяни, водени. Парички дава ли ми някой път? Дава, така. Сега ще видиш другата стаха, какво ще каже. Не може така. Кажи му, татко, благодаря ти за рождения ти ден. Нали, казваш му благодаря ти, прегръщаш го, целуваш го, така е. Така, нека да е едно ръкопляскане, брати сестри, така трябва. И след това идва една друга снаха. Ти от кое село си ти? От тука си. Леле. И дойде едно момиче от едно село да ти кажа, тая майчица мила от едно село, тя дойде и тя е била ученичка. И по едно време Цецко Ценка ми вика, тук ще стане някаква беля. И познаха, стана беля. И вика, какво да правим? Ето ти белята, виж ли как държи биберонката? Сега ти какво ще кажеш на този човек? Да видим сега какво ще му кажеш. Да е жив и здрав, винаги да е благословен, да не оставя лицето на Бог, винаги да го търси и винаги да е до нас, както до сега. Добре, да му кажи благодаря ти. Така. Хайде. Така. Сега най-важният човек. Това е неговата съпруга. Сигурно ще каже нещо неочаквано да знаете. Да видим сега какво ще каже. Какво ще му пожелая? Давай.
Аз пожелавам първо на мъжа ми Божието царство, Господ да го приведе още по-силно към него си, да го благослови Господ да е жив и здрав и винаги до нас такъв какъвто е до сега. Дай го! Айде! Браво! Айде! Проблеми кавелка мама, ние имаме проблеми си. Сега, брати и сестри, той не е дошъл от небето, него майка го е родила. И неговата майка е тук. Е тази жена може да каже и добри, и лоши неща. Халелуя! А да види сега тази жена какво ще каже. С цялото си семейство и му пожелавам всичко най-добро. Господ да го слави и него и семейството му. И все така да ми бъде добър и да кара по Господа, че до сега е благословен от Господ много, прекалено много. И се радвам много за това. Да са ми живи, здрави и децата, и онучета, и всичките. Всички браки и сестри да благослови Господ. Айде да ги подкрепяме сега тези, които искат. Сега вие ще... Не бой се, Деми. Халелуя! Халелуя! Благодата ти мир да тържествува върху нашите деца, милост да преливаш. Благодата ти мир да тържествува върху нашите деца, милост. Брати и сестри, сеци днеска ти е рождения ден. Днеска правиш 50 години. И тези 50 години са юбилейни години. И тези години Бог ти ги зачита. И знаеш ли какво не зачита? Там в Библията казва, че след тези 50 години Бог ти прощава всичко. Бог ти дава отговор на всяка молитва. И от тук натам трябва да бъдеш много благословен и много внимателен. Затова чуй какво можем да направим днес. Даци. Сега ти ще поведеш хорото с децата. Кай си кава. Цеци ще поведе хорото с семейството си. Айде всички на хорото. Браво, Цеци! Само шукар ги бе отделана, а не амаро животи. Те радостта мен лесте възраз, леско алам те зови нас. Къде мамен отдел са стипе, те радостта мен те влеске. Къде мамен отдел са стипе, хайде от църквата, които искат. Те радостта мене те влеске. Хайде вас аз леско ала. Къде ламен са стипе, къде ламен барва липе. Къде ламен са стипе, къде ламен барва липе. Браво, сега баба Ценка, давай Ценки. Алелуя! Има надежда в нашия Бог, има живот, има любов, има надежда в нашия Бог. Алелуя! Хайде запейте мощно сега давай, и давай. да зарадва в нас радостта. Словото му казва, че радостта е нашата сила, Господа. Хайде запейте мощно сега и да зарадва в нас радостта. Словото му казва, че радостта е нашата сила, Господа.
дам. Халелуя! Самарянката му казва, дай на мен, дай на мен. Цяло село се покайва, дай на мен, дай на мен. Самарянката му казва, дай на мен, дай на мен. Цяло село се покайва, дай на мен, дай на мен, дай на мен, дай на мен. Слава! Дай на мен, дай на мен. Халелуя! Яко! Хайде готово! Хайде Обаро, давай сега ти си! Камерата снима, давай! Халелуя! Хайде, слава! Само шукър ги бе отделата, а не амаро живото. Халелуя! Те радостта мен лесте въздаз, леско алапте слави нас. Къде ламен отдел са стипен, те радостта мене те блеске. Къде ламен отдел са стипен, те радостта мене те блеске. Халелуя! Те радостта мене те блеске. Хайде въздаз леско алап, къде ламен са стипен, къде ламен вървали пен, къде ламен са стипен, Халелуя! къде ламен вървали пен. Хайде от църквата сега! Има любов, има надежда в нашия Бог. Има живот, има любов, има надежда в нашия Бог. Хайде запейте мощно сега и да се радва в нас радостта. Словото му казва, че радостта е в нашата сила, Господа. Хайде запейте мощно сега и да се радва в нас Халелуя! радостта. Словото му казва, че радостта е в нашата сила, Браво, Деби! Самарянката му казва, дай на мен, дай на мен. Цяло село се покайва, дай на мен, дай на мен. Халелуя! Самарянката му казва, дай на мен, дай на мен. Цяло село се покайва, дай на мен, дай на мен, дай на мен. Дай на мен, дай на мен, дай на мен, дай на мен всеки ден. Халелуя! Хайде, Деми, ти си! Слава! Хайде! Хайде, Борякана! Хайде, първо Бори! Хайде! Хайде, Браво! Сара! Хайде, Даринка! Хайде, Даринка, канато! Хайде, така! Сара! Давай, Даринки! Халелуя! Така, Сара, давай, Сара, ти си! Браво! Исусе, тука без тери сила и любов, това те слави нас. Хайде,
Глория Бори, давай. Тя е сега в ти. Te piras, bashalas, kate te piras, gine gine bas, kate te piras, odati bashale. Давай, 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 башале, гine ben slovine bashale. Хайде на там сега хорото, давай. Браво! Hallelujah, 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 hallelujah. Haideți să scundisi, haideți! Слава! Te piras, bashalas, kate te piras, gine gine bas, kate te piras, bashalas, gine ben slovine bashale, gine ben slovine bashale, gine ben slovine bashale, gine ben slovine bashale. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jugar pralen, saborete obase. Sosi jugar pralen, saborete obase. Te obase, sosi mange shukar, sabore te obase. Наистина те влабуци mange shukar заедно, Господи, с моите братя и сестри да се радваме, Господи. Благословено да името Ти, Господи. А виновника за тази радост е Цеци и моята сестра. Благославяй ги, татко. Да сме ведно, колко ми хубаво, братя, всички да сме ведно, колко ми е хубаво, всички да сме ведно, колко ми е хубаво, всички да сме ведно. Пасторе, слава!
Haide, Bog si model.
te diga tu sadeva manga peova mogi si jadno tuke deva manga te diga tu sadeva manga peova Брати и сестри, да се молим за храната. Някои са ме питали, защо трябва да се молите за храната? А нас ни благослови Божи. И когато ти ни благославя с храната, ние да благославяме с пари, с подаръци. Халелуя! Приятна вечеря! Кай моро керси тере бастенде жанава Кай мой лоси тере бастенде жанава Жанава Мо животи тере бастенде жанава Кай моро керси тере бастенде жанава Кай мой лоси тере бастенде жанава жанава Мири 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 мангаваме мири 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 родаваме мири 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 мангаваме мири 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 родаваме паштуте абава то мири ме мангава паштуте абава дева паштуте абава то мири ме мангава паштуте абава дева благослови Елен благослови Елен благослови Елен дева благослови Елен благослови Елен благослови Елен дева жанава
tere bastende janava kai moro kersi tere bastende janava kai moi losi tere bastende janava janava mo životi tere bastende janava kai moro kersi srcето радостно Божие. Благославя Исус. Се така заедно Божие, ръка за ръка, Татко, да извървя Твоя път, Исусе. Благодаря Ти. Ашарам тут Исусе, тут те яве, амен теле. Ашарам тут Исусе, тут те яве, amen tele. Tu prisine me jave, dai tu me man ajare, gotu valisine me jave, dai tu me man ajare. Gotu valisinen me jave, dai tu me man ajaren. Gotu valisinen me jave, dai tu me man ajaren. Dai tu me Halleluja, slava Ti je Deus. Jikana me chave sudie tu me cave. Jikana me chave sudie tu me cave. Tu mare tu me man ducave, tu mare penin sadinen, dai tu me man rumlearen, tu mare penin sadinen, dai tu me ducaven, dai tu me man ducaven. Бог да благослови моята сестричка и моя брат. Обичам ви, брати и сестри, обичам ви. Laciosi morode
naquele tramante dai vas del mano pre la chonzi morodel di milosi budvari naquele tramante dai vas del mano pre e te na andar vai e te na andariat jana kay man sarsi morode e te na andar vai e te na andariat jana kay man sarsi morode. Родил. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи, за всичко. Благодаря Ти за милостта Ти, Господи. Благодаря Ти за моята сестричка. Благодаря Ти за нейните деца, Господи. Благослава и Татко. Благословено да името Ти. Ti milosi budvari naquele tramante dai vas del mano pre la chonzi morode ti milosi budvari naquele tramante dai vas del mano pre e te na andariak janab kay man sarsi morodel ite nakam andar bay ite nakam andariak janab kay man sarsi morodel ite nakam andar bay ite nakam andariak janab kay man sarsi morode. Най-мате власо те дав тут, Исусе. Алелуя, Татко. Благодариме Ти, Татко. Благодариме Ти, Татко, за този благословен и радостен ден, Боже. Благословен ден от името Ти, Татко. И аз Ти благодаря, Господи, че Ти си ми дал право, Боже, да издигам Твоето име и да се радваме заедно с моя брат, Господи. Благослови го, Исусе. Алелуя, Исусе, дай-ма се те дав Ти дело, дав тут мороило, Исусе. Taimanga
schiarella me Tora te vulpramende Tora te sa schiarella me Tora te vulpramende Schiarella me Asamutuk Minabam No moja dom И в небесата Там няма скърби И няма сълзи Радостта ни в него, там ще е безкрайна. Аз съм тук, минавам, но моя дом е в небесата. Тук имам скърби и аз страдам. И със злото Брати и сестри, Бахтало со рожден ден, щом си хапем пипе, най-сарте в Бахтало. Хем славата вели Баре Девлески, а канака кераса сотрубутата кераса. А че взял веднага тук вади шата кераса. Някай целеги кремула, неги букали. Пастори до 60. Пеманте не само по цецка мъче. Само коте. Само по цецка. Мисля, че 60. Не, много 10. Бог ниже на остатата керага. 10. Почти са 10. Добре. Демате памара се играя, сам памарно така че. Ти киде къде е за Къде го това? Е за палкач. Айде сега. Всичко бабар, най-торта на бабар. Е торта на бабар. Е торта на бабар. Айде сега да започнем. 7, 8, 30, 40, 50. Нека се надяваме, моята канара е Исус Христос. Нека уповаваме, нека се надяваме. Благослови неле, благослови неле, благослови неле, дебато е цеци. Благослови неле, благослови неле, благослови неле, дебато е цеци. 10, 20, 30, 40, 50. Слава! Благодат и мир да тържествува върху твоя дом.
твоите деца, милост да прелива. Благослови Неле, благослови Неле, благослови Неле, деблато е цеци. Благослови Неле, благослови Неле, благослови Нела, помере прале. 10, 20, 30, 40, 50. Айде, пурде прала каламе меле. 10, 20, 30, 40, 50. Халелуя! Соси шукар пралален, саворете обасе. Соси шукар пелялен, саворете обасе. Хайде, събудете се да играме малко, брати и сестри. Църква Синай, събуди се! Халелуя! Слава! Хайде, Ева, ти си първата сестра ми. Хайде, сестри, събудите се. Тара! Хайде, Януш! Покана ли чакате? Хайде, събудете се! Хайде, Ева, ту! Соси шукар пралален, саворете обасе. Соси шукар пелялен, саворете обасе. Соси шукар, саворете обасе. Айде, Любка! Соси шукар, саворете обасе. Соси магишкар дебла. Халелуя! Не знам за вас, но знам за всички вас ще ни бъде добре. Халелуя! Хайде, църква, събуди се! Радостен ден! Този празничен ден! Аз знам за вас и знам за мен. Ще ни бъде добре. Аз знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Халелуя! За да те хвалям, за да те хвалям, за да те хвалям всеки ден, всеки ден. За да те хвалям, за да те хвалям, за да те хвалям. Ешула, айде, Ева, ти си сестра. Слава! Халелуя! Хайде, пасторе, браво, Искрена! Браво, сестра ми! Слава! Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. За да те хвалим, за да те хвалим, за да те хваля всеки ден, всеки ден. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля. Ешула! Алелуя! Хайде, Искрена! Браво, сестра ми! Слава на Тебе, Боже! Благословен да бъде нашия пастор, Господи! Обмножи неговите години, Татко! Да е винаги между нас, Господи, така заедно да се радваме! Ето хвали намере Тебе, небеса потериум, Те уявил мъз величие, ама родел. Като хвали намере Тебе, небеса потериум, Те уявил мъз величие, ама родел. Благослови не Дебла е Цеци, благослови не Дебла е Ценка, благослови не Лен,
со стар нужда и небе. Благослови недела е цеци, благослови недела е ценка, благослови нелен со стар нужда и небе. Лошана кај мороа, лошана кај мороa, перева стенцар одевел пишинја, перева стенцар одевел пишинја. Сарнанајте гилјабаб, сарнанајте служина, сарнанајте лошана едеблеске. Сарнанајте гилјабаз, сарнанајте лошанас, сарнанајте служинас едеблеске. Халелуја! Благодаря ти, Господи! Благословено да е името ти, Татко! Благодаря ти за тази радост с моите сестрички, братя Боже, да се радваме заедно, Господи! Одел си лачо на најте му келман, одел си лачо на најте ми стрелман, на нај, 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 на нај. Винаги жана, кај одел си манцар, кај убрал манде, си лескере баста, жана, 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 жана. Халелуја, Татко! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти за моята възлюбена сестричка! Благодаря ти за тази радост! Благословено да името ти, Татко! Одел си лачо на најте му келман, одел си лачо на најте би стрелман, на нај, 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 на нај. Винаги жана, кај одел си манцар, кај убрал манде, си лескере баста, жана, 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 жана. Кој чувствинеле Исусе, аканате уштел, те бастел, те хвалинеле. Кој чувствинеле Исусе, аканате уштел, те бастел, те хвалинеле. Сартена гилјаба, сартена лошана, кај ама родел во всинжито. Сартена гилјаба, сартена лошана, кај ама родел во всинжито. Бут плачо си мородел, бут плачо си мородел, бут плачо си мородел. Хајде, Саво Шукар ги бе, те ќе не пеа. Саво Шукар ги бе. Хајде, хајде слава. Саво Шукар ги бе на тај дел на маро живото. Благодарив ке Дева, слава. Халелуја, хајде ва, хајде, хајде цеци, живи здрав брат ми. Бог да благослови годините ти на земјата и после на небето. Саво Шукар ги бе оделана,
мощно сега и да се радва в нас радостта. Словото му казва, че радостта е нашата сила, Господа. Самарянката му казва, дай на мен, цяло село се покайва, дай на мен. Самарянката му казва, дай на мен, цяло село се покайва, дай на мен, дай на мен. Айде, Данчо, ти си брат! Хайде, Слава! Обичам те, цеци! Бъди жив и здрав, брат ми! Бъди благословен! Ами и Ценка много обичам! Тя е моята възлюбена сестра! Цеци, искам от да макана! Обичам те, цеци! Като брат духовен! Халелуя! Слава! Хайде, пасторе! Соси шукар, валален, саборете овасте. Буси мангешка, соси шукар, валален, саборете овасте. Соси шукar, saborete ovase. Sosi mangeshukar, saborete ovase. Slava, slava, aleluia, slava, slava, Слава! Слава! 10, 20, 30, 40, 50! Tu dali mangia fala 30 de casa. Slava! Slava! Isuse, tu caves, teri sila i ljubov. Tua preslavina, anorajo me deža. Isuse, tu caves, teri sila i ljubov. Tua preslavina, anorajo me deža. Kate te piram, dilja bav, kate te piram, otačo bašalem. Kate te piram, dilja bav, kate te piram, e Marija bašalem. Gilabem! Slava! Samo za mojte sestrički. I za mojte brati običani. Halleluja, slava! Isuse, tu caves, teri sila i ljubov. Slava preslavi nas, anorajo me deža. Isuse, tu caves, teri sila i ljubov. Slava preslavi nas, anorajo me deža. Kate te piram, dilja bav, kate te piram, odačo bašalem. Kate te piram, dilja bav, kate te piram, vinaги гилабав. Слава! Слава Исусеске! Слава! Слава! Слава!
любината! Слава! Хайде, той е цар! Халелуя, брат ми! Слава! Слава! Хайде, Данче! Татете пирам, гиля бам, татете пирас, пашалас, татете пирас, гиля бам, татете пирас, о Данчо башалел, Исусе тука вес, ели сила и любов, Тоа те слави нас, Анора јоне тежас, Исусе тука вес, ели сила и любов, Тоа те слави нас, Анора јоне тежас, Кате те пирас, гиля бас, кате те пирас, о Данчо башалел, кате те пирас, гиля бас, кате те пирас, е Марија гиля бел. Слава, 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 е Исусеске, хајде пасторке, хајде, слава, слава, хајде, хајде, за мојата пасторка, слава на тебе, Господи. Пази ния, Господи, да винаги да е между нас, да се радваме, Боже. Аз те моля ти да й даваш попросеното сърцето и татко за тебе. Слава Исус! Sadinem. Slava! Slava! 10, 20, 30, 40, 50.
Слава! Първо, жената. Първо искам да благодаря на Бог, че ми даде такъв съпруг до мен. Благодаря на Бог за всичко, което ми е дал до сега. За съпруга ми, за домът ми, за децата ми и искам да му пожелавам Божието царство, за това му давам първо Библията. Първо Библията. Божието царство първо. И после пръстена от мене за мъжа ми. Истинско, истинско, печати каве дека тар пастор, истинско. Най сарнай. Ко разбирам златото? Златно си. Признато е, златно е. Хай, Венчо Салим, слава! Браво! Кажи нещо сега, аз подарявам на баща ми, внимавай какво, защото ще проверим какво подаряваш, да не е фалшиво. Добре, подарявам на баща ми от сърце. Но... Айде! Той заслужава ли за това? И повече сигурно. И повече, браво! Сеци ни магавте ровес, магавте радосто. Хайде е бория кана. Браво, браво. Ачи бе, ачи полекуру, айде. Халелуя. Сега ти си. Аз подарявам на баща ми една гривна да я носи със здраве. Амин. Той подарява една гривна, чакай ми сега. Ама само да видим дали е истинска. Откъде се познава? Браво, истинска е. Що мани казва, че е истинска, значи истинска. Браво! А да видим сега най-малкият какво ще направи. А да видим най-малкият какво прави сега. Внимавай! Аз подарявам един пръстен, заслужава много повече, но от сърце. Браво! Браво! Виждате ли, брати и сестри, той цял живот ходи с други дрехи. Сега е напълника хубаво да бъде златно момче. Господ да го благослови, да благослови децата му, внуците му, съпругата му. Това е, брати и сестри, така се подарява. Или се подарява, или не. За него е забранена песента да пее "Аз нямам злато", защото той вече има. За някои хора се спира тази песен, да знаете. Така трябва, разбира се, всеки ще дава своя дял, всеки да дава според както е решил. Ценки, готова си? Бомбони имаш ли, бомбони? Така, слушай. Бомбона. Как ще е само бомбона бите да оканчиш, а не къде сте било? Халелуя! Ще пееме.
Хей, приятелю, не се страхувай ти, но помни, че Бог дали обещание. Ако Бога си или пък вода, нищо няма да те нарани. Любовта му знай, към теб огромна е, безгранична е, безусловна е. Уникално ценен си в очите му. Не забравяй, той е най-велик. Халелуя, слава! Халелуя, слава! Халелуя, слава на Исус от Назарет! Халелуя, слава! Халелуя, слава! Халелуя, слава на Исус от Назарет! Халелуя, слава! Халелуя, слава! Халелуя, слава на Исус от Назарет! Халелуя, слава! Халелуя, слава! Халелуя, слава на Исус от Назарет! Девола наема со те давто. Со сима само мору сърце дело. Тужанес, секунески проблеми, секунески нужди. Господи, само туша е помогни се ме ги. Девола кана съм радостни, след малко проблемора. Но ту тя ме силе, девола, те устои си до край. Господи, би ти росам канчик. Славата на туки, девола, намека ме, Господи. Халелуя. Kadapto si moro e lodema, ababa quando te voa, tai mangav tu vas, tai tora tu pralmende, nai madevo su te davtu. Da висока давто си моро и лодева, а вън когато те тева, тай мангав до вас, тай дорато прал мене, доратемо прал мене. Sascherila men, Tora te viu pra mende, Tora te sascherila men, Tora te viu pra mende, Tora te sascherila men, Tora te viu pra mende, Tora te sascherila men.